Дали ще успеят да променят това нещо, ще разберем. Ето го и първия съдийски сигнал. Начало на двубоя, да си пожелаем интересни моменти и повече попадения. Гостите от врата ще имат Даниел Генов и Марко Мажуга са другите двама, които не започват от първата минута днес. Сега първа по-опасна атака за домакините. Тунгара центрира в наказателното поле. Стефан Велев пресече топката и подаде точно на крака на Тонислав Йорданов, който открива резултата във втората минута на двубоя. Какво начало само на домакините. При първото си по-опасно влизане. Ето още веднъж повторението. Абубакар Тунгара центрира в наказателното поле. Тук недобрата намеса на Стефан Велев. Сега действията са пред другата врата. Тонислав Йорданов с гръб пред наказателното поле успя да подаде към Иван Тилев. Дали ще има шут? Удар на Иван Тилев. Много добро изпълнение на Иван Тилев и още по-добра реакция на... вече видяхме 4 много добри положения пред двамата вратари и едно попадение дори. Няма и свободен негов съотборник около него. Именно затова реши с дълго подаване да търси в предни позиции играч с светлосиня фланелка. Добре се получи това нападение. Абубакар Тунгара сам срещу Федерико Бариос. Безкомпромисен завършък на Абубакар Тунгара и резултатът е 2-0 в 39-та минута. Сякаш с тези Донов оставило последният сам срещу вратаря. След това началото на второто полувреме. Но като начин на игра врачани със сигурност ще трябва да изглеждат доста по-добре, най-вече в предни позиции. Красимир Тодоров комбинира с Брян Мендоса. Отново Тодоров е с топката. Пас наляво към Жан-Пьер да Силва. Финтове на Жан-Пьер да Силва и отново опит за шут от далечно разстояние. Можности през първата част. Тогава не успя да оцели. Също е на разположение на Даниел Моралес. Кикунда пристигна по време на паузата за мачовете на националните отбори. За него малко повече след това нападение. Станислав Иванов е с топката в наказателното поле. 3-0 е резултатът за Арда. В 50-та минута Мартин Стойчев намери своя съотборник на точката на дуспата и с по-неудобния си ляв крак. Та част така и в началото на това второ полувреме Арда удря много бързо след подновяването на играта. Ето тук остава напълно непокрит Станислав Иванов. Ето как Мартин Стойчев вдигна главата, видя своя съотборник, подаря му топката, а след това без замисляне Станислав Иванов направи резултата 3-0. Тук първо Жан-Пьер да Силва не успя да спре пробива на Мартин Стойчев, а след това нито един от бранителите, както и при гол на Станислав Иванов, така и сега. Преди много пространства бяха оставени пред играчите в небесно-син цвят на екипите. Отново Станислав Иванов и отново удар на крилото Греда този път. Успя да отнеме Диан Лозев към Станислав Иванов. Той видя своя съотборник Мартин Стойчев, но пък Жан-Пьер да Силва сега. Каква грешка на Жан-Пьер да Силва. Възможно за четвърто попадение. И то е факт. 4-0 в полза на Арда. Отново гол майсторе. Абубакар Тунгара. Не реши сам да завърши атаката, да подаде на своя съотборник, който беше на празна врата. Ето отново непростима грешка от страна на Жан-Пьер да Силва. И след това Мартин Стойчев към Абубакар Тунгара, който прави резултата 4-0. А пък освен, че води колумбийския страж на гостите, ще никаква съпротива от страна на защитниците в червено и отново възможност за удар сега. Радослав Цонев го отправи. Ето го изпълнението на Дилгеров. И получи се удар, получи се опасност. Преслав Боруков това, но друг от появилите се преди малко от резервната скамейка. Христо Митев отправи този удар с глава. Спасен от Федерико Бариос. Сега възможност за отбора на Ботев Враца. Мирослав Марилов е това. Останал сам срещу вратаря. Не успя да преодолее Анатолий Господинов. Втория асистент съдия е отново дигнат високо.
Всеки момент трябва да чуем и последния съдийски сигнал на Владимир Вълков, който да узакони победата на Арда. Ето го и него. Напълно заслужен успех за отборът от Кърджали.